Добро утро, прекрасни хора! Днес ще ти дам една супер полезна идея за жива, наистина много лесна за приготвяне и полезна храна. Понеже много често ме питате, знайки колко динамично живея, колко много пътувам непрекъснато и се местя от едно място на друго, как успявам да се храня така, както наистина са потребностите на моето тяло, имайки предвид, че както повечето от вас знаят, аз не консумирам месо. Затова реших днес да ти дам нещо изключително ценно, нещо, което аз правя много често, особено в моментите, в които ми се налага да пътувам и не винаги имам откъде да си набавя хубава качествена храна, такава каквато бих искала да бъде тя. Много е лесно, така че показвам. Започвам веднага. Ето това са нещата, които ще ни бъдат нужни. Една купичка и един капак. Всъщност, за какво става въпрос? Онова, което ще получим на финала, са ето тези много-много вкусни бадеми, обаче това са живи бадеми, това е жива храна. Как можем да приготвим тези бадеми? Онова, което ни е нужно, ето техният еквивалент в сухо състояние. Онова, което ни е нужно, е една тъмна купичка, купичка, която да не е стъклена или пластмасова, това е много важно, ще ти обясня защо. Заливаме я с вода, така че да я покрие много, поне три пъти повече вода трябва да има, отколкото е съдържанието на бадемите. Така. И това, което е изключително важно, след това отгоре да сложим едно капаче. Сега ще ти обясня защо. Защо всъщност е нужно това? Защо е жива първо тази храна, да ти кажа? Защото това е нещо, което е изключително вкусно. Всеки, който съм почерпила с това мое обядче, много често аз обядвам или си правя някаква лека следобедна закуска с буквално 20 на бадема. Абсолютно всеки, който съм почерпила, безкрайно много харесват тези бадеми, защото те стават изключително сочни, така както са в натурално състояние. Абсолютно същата рецепта може да си я правиш с всички твои любими ядки. Лешници, кашу, слънчогледови семки, фъстъци. Всъщност с фъстъци аз лично не съм опитвала, защото това не ми е най-любимата храна. Но орехите стават прекрасни. Тази храна е изключително полезна, защото когато тези ядки престоят във вода, това, което е важно да кажа, че е добре да престоят във вода, поне 8 часа. Тоест, какво правя аз? Веднага ти давам най-лесния начин. Слагам ги вечерта, когато си лягам. Просто ги слагам в една купичка, която е не стъклена и която е не пластмасова и ги покривам с едно капаче или чинийката на някаква малка чинийка. Вечерта ги слагам, но сутринта те са абсолютно готови. Измивам ги и те са абсолютно готови. Какво обаче се случва с тези ядки, когато те са накиснати във вода 8 часа? На първо място, нека да не се заблуждаваме, всички знаем, че ядките ги пръскат с разни неща, така че да не хващат боболечки, да не бъдат изяждани от разни боболечки и да имат много по-дълга трайност. Когато накиснем по този начин от вечерта за другата сутрин ядки, независимо какви са те, твоите любими ядки, онези, които ти харесваш и обичаш, всичките тези неща, които са напръскани отгоре върху ядките, така че да отблъскват тези боболечки, всъщност те се отмиват от тях и отиват във водата. На второ място, ядката възвръща естествения си вид. Спомни си, аз лично като дете обожавах, имахме на нашето село един огромен орех. И обожавах суровите орехи, още когато са такива белички вътре, когато може много лесно да им се обели ципата. Обожавах да ям такива бели ядки на орехи. Дядо много често ми е белил и ми е давал. Точно такива стават орехите, ако ги накиснеш за една нощ, между другото. Освен това, много лесно може да им се обели коричката отгоре и те наистина стават изключително питателни. Същото нещо се случва и с лешниците. Точно както когато откъснеш лешника от дървото още с шушулката и го щупиш с един камък, в него има една много приятна сочност. Точно тази сочност идва и в лешниците, и в бадемите, и в орехите, и въобще всички ядки, които харесваш. Но нещо, което е изключително важно.
започва процес на покълване. Защо тази храна е толкова, толкова полезна и защо толкова много я препоръчвам горещо? От една страна, защото става изключително лесно и елементарно. От друга страна, защото започва в ядките процес на покълване. Само си помисли какво се случва с кълнчето, преди то да пробие, за да тръгне да израства. От едно семе може да израсне цялото растение. От една такава ядка може да прорасне цялото растение. Представяш ли си каква сила има във всяка една ядка? Огромна сила. Силата, способна да захрани и да създаде и да възроди цяло едно растение. От една страна. От друга страна, когато ядката тръгва да покълва, всички нейни вещества, витамини, минерали, ензими, които се съдържат, те увеличават своята сила 1000 пъти. И тук въобще не преувеличавам. Не случайно казах, че това е жива храна. Да, това все още не е кълн. За да стане покълването, е нужно още малко от тази процедура, която ти показах, още малко натам. Но това вече е ядката, която е започнала да възражда, да събужда в себе си цялата тази сила на кълна, от която след това да порасне цялото растение. И още нещо много важно за бадемите, което ще ти покажа сега. Искам да видиш това бадемче. То е, първо виж самата разлика между бадема, който е в суров вид, и бадемите, които вече са покълнали. Погледни колко светлина излъчват, погледни тези как са леко сбръчкани, което разбира се е съвсем нормално. И тези, които са, наистина имат един свеж и здрав вид. Сега искам да ти покажа колко лесно е да обелиш тази ядка. Ето, много лесно е, буквално с едно движение, да махнеш ципата на ядките. Значи много важно е да бъдат захлупени с някаква чиника или похлупак. Защо е важно да бъдат захлупени? Това е много важно да ти го разясня. Защото ние се стремим да създадем в ядката усещането, че тя е в почвата. Затова е много важно съда да бъде нестъклен. Защото когато е прозрачен, през него прониква светлина. Когато проникне светлина, най-вероятно пак ще се случи, но е много важно да създадем условия на ядката, които да й дадат усещането, че е във влажна почва, за да може тя да покълне. Така че купичката трябва да е непрозрачна и е важно отгоре да бъде похлупена с похлупак, за да може този процес да се случи много добре. Тези ядки, особено ако имаш много чувствителен стомах, въпреки че аз лично препоръчвам да се хапват с ципата, която показах, защото това всъщност са фибрите, които много добре въздействат на метаболизма на тялото. Знаеш колко са полезни фибрите. Ние обикновено ги набавяме навън, отвън по някакъв начин, а тук в самата ядка имаш всички необходими неща, които са ти нужни. Включително и млякото, някой ден ще ти разкажа и за него. Та, ако все пак имаш прекалено чувствителен стомах, буквално с няколко движение можеш да махаш ципичката на всяка ядка. Между другото, аз това го правя за дъщеря ми. Когато отива на училище, понякога и накисвам от вечерта бадеми основно. Тя много ги обича. И буквално с по няколко движения и обелвам 20 ядки, става много бързо. И така знам, че тя има чудесна следобедна закуска. Знам, че е нещо, което наистина ще даде много сила и енергия в организма й. Тези ядки, въпреки че изглежда изключително простичко и елементарно, дават огромен заряд на тялото, огромна енергия. Цялата тази енергия, само си представи, нужна на ядката, за да може от нея да поникне цялото растение. Цялата тази енергия се активира при този процес на поне 8 часа престояване в вода. Водата е тази, която от една страна отнема от ядките всички онези неща, с които са били пръскани. От друга страна, влива тази свежа, събужда жизнените сили на ядката, събужда я за покълване. И това, повярвай ми, прави тези ядки изключително силна храна, храна за попай, буквално,
храна за хора, които наистина да имат силата, енергията, настроението и качеството на енергия, с което да преминат по най-добрия начин през деня си. Освен това, ядките са изключително полезни за мозъчната дейност, за имунната система. Въобще ефектите от тази простичка на пръв поглед храна са толкова много, че не мога да ти ги опиша с няколко изречения. Това, което е много важно, е всъщност, че ти ще осъзнаеш, че буквално с 20 ядки можеш да се нахраниш истински пълноценно. Много често това е мой обяд, особено когато тръгвам на път, както е днешния ден. Между другото, ядките, които ти показах, са ядките, които ще бъдат мой обяд днес, защото аз след малко потеглям към Пловдив и имам цял ден практики там. Късно вечерта ще се прибера и през целия ден, когато аз преподавам много активно, защото имам три практики, аз нямам възможност да се храня с някаква тежка храна, нямам и времето да го правя. И тези ядки наистина буквално ме спасяват, защото не само, че ми дават нужната енергия, която аз след това да споделя с хората, но и наистина ми дават лекотата в тялото. Ето това е нещо също много ценно. Въпреки, че човек се чувства нахранен и така абсолютно доволен и не е гладен, на него в същото време му е леко. Тази лекота е безкрайно ценна също така, защото много добре знаеш, че обикновено когато обядваш, на тебе след това ти става малко тежко и по-скоро ти се иска да си полегнеш, отколкото да вършиш някаква дейност, независимо дали тя е умствена или физическа. А тези ядки наистина дават възможността първо да знаеш, че си дал на организма си нещо безкрайно ценно и от друга страна да усещаш тази абсолютна лекота в себе си. Освен това, не случайно ги давам сега, отутре напомням започват постите, така че това е също нещо чудесно. Разбира се, без значение дали постиш или не, тези ядки ще ти бъдат безкрайно полезни, защото в тях се съдържа толкова много протеини, толкова много истински добри съставки, толкова много жива енергия не на последно място и толкова много фибри, ако решиш да ги хапнеш с обвивката, че наистина това се превръща в една супер храна, поне за мен, за един супер човек, който има да свърши толкова много дейности през деня си, наистина много полезно. Вчера ти разказах и за копривата. Непременно, ако имаш възможност, разбира се, и ако усещаш как леко силите ти са отпаднали, непременно включи копривата към твоето ежедневно. Аз дори съм си сварила и моята коприва, която нямам време да изпия, защото трябва да потеглям, но пък си я слагам в едно термосче или чашка и също си я пия по пътя, докато пътувам към работата ми. Копривата също така е много полезна за всички бременни момичета. Така че ако в момента носите живот в себе си или ако в момента имате някой близък, който е в позицията да има две сърца в едно тяло, непременно му го посъветвайте да започне рецептата с коприва. За бременните жени тази рецепта е безценна. Аз лично я открих, когато бях бременна и открих нейните ползи в този период, защото тогава нивата на желязото леко ми бяха спаднали. И когато отидох и ми изписаха желязосъдържащи таблетки, когато аз изядох първата, защото те се дъвчат, осъзнах, че аз не искам това нещо да влиза в тялото ми, тогава открих тази рецепта. И тогава аз осъзнах и я изследвах колко много работи тя, защото както си спомняш, бременните момичета, всеки месец им се взимат и им се правят кръвни изследвания. Така че аз всеки месец можех да следя как се променят нивата на желязо в кръвта ми и всъщност наистина разбрах колко много работи тази рецепта за мен. И още нещо много важно. И днес и утре са дните, в които продължаваме с нашата абсолютно безценна, както някои от вас бяха написали като коментар, истинско съкровище медитация за благодарността с преизключителното така участие на голямата световна опера, например Александрина Пендачанска. Утре е последния ден от този цикъл, с който встъпихме в новото начало. 5 дни медитация за благодарност. След което, когато приключиш този цикъл утре, ти препоръчвам, особено ако решиш да постиш, но и дори да не го правиш в този период,
в който организма има нужда да трупа като чили, да си включиш към твоя ежедневен режим медитацията за храненето. Как да се храним? Една изключителна медитация, която ще ти помогне да усвояваш по-добре храната, ще ти даде техника на хранене, с която наистина в тези периоди наистина да можеш да извличаш максимално от храната, да взимаш максимално от храната и в същото време да запазиш тялото си хем в кондиция, хем в много добра форма. Така че това е от мен за днес. Отново ти напомням, тази супер, супер полезна храна може да използваш като следобедна закуска, като обяд. Не знам, това ще прецениш ти по какъв начин тази храна може да се включи в твоето ежедневие. Но тя наистина прави чудеса. Изглежда прекрасно, безкрайно вкусна е, дава невероятен заряд и енергия и в същото време лекота. Така че си струва да опиташ, защото наистина е много лесно. Просто отиди днес на някой пазарче или в някой добър магазин, купи си ядките, които обичаш. Орехи, бадеми, лешници, с кашу също става, с слънчогледови семки също става. Ядките, които са ти любими, вечерта преди да си легнеш, сложи водичка поне 3 пъти да покрие самите ядки, сложи отгоре един похлупак или една чиника и утре сутринта просто ги изми, хем за да махнеш водата, хем за да премиеш самите ядки и ще видиш в утрешния ден, в първия ден на постите, ако решиш да постиш, разбира се, както винаги съм казвала, това е много важно да бъде въпрос на личен избор и ще видиш, че ще имаш един супер, супер прекрасна храна в джоба си или в чантата си. Сега ти пожелавам да изживееш един вълшебен, слънчев, усмихнат, меден, магичен и много дъгичен ден. И да ти напомня, че живота е прекрасен. Скоро!